Здравейте, аз съм Ренета. А аз съм Юли. И с това видео ще ви разкажем малко повече за витамин К2МК7. Какво представлява и как действа? Витамин К2МК7 е нова натурална форма на масно разтворимия витамин К. Според редица изследвания, тази нова форма е много по-ефективна от синтетичния витамин К1. Ренета, накратко, неговите полезни свойства. Подобрява кръвосъсирването, грижи се за сърдечно-съдовата система, укрепва костната структура. Страни като Япония, Корея и Тайланд, витамин К отдавна се доказал при лечение на остеопороза. Това се дължи на свойството му да прави активен остеокалцинът в тялото. А какво представлява остеокалцинът? Това е вид протеин, който се синтезира в костите. Той е свързан калция с костната матрица, като по този начин изгражда и заздравява костите в организма. Друг негов основен ефект е да прави кръвоносните съдове много по-еластични. По този начин подобрява здравето на сърдечно-съдовата система и стабилизира кръвното налягане. Нещо много важно за витамин К2МК7, той предотвратява калцирането на артериалната плака, което е една от характеристиките на артеросклерозата. И още нещо. Витамин К2МК7 съдържа цели 100 микрограма в капсула. Това напълно покрива дневните нужди на организма. Приятели, надявам се да сме ви били полезни с Ренета. Чао и до нови срещи! Чао!